плавното отпускане на мерките в спорта в условията на пандемия от коронавирус ще е доведе до някои особености, на които не сме ставали свидетели до сега, съобщава сайта Sportal.bg. Според препоръките на Медицинската комисия към Българския футболен съюз, през първата седмица след подновяването на тренировъчния процес, играта с глава и ръце ще бъде забърдена, а и ще трябва да се спазва 5 метрова дистанция между играчите. Освен това, футболистите ще пристигат за тренировки по-отделно, като няма да се събират в съблекалните, а ще трябва да се екипират в личните си автомобили. Душовете също няма да са разрешени, като играчите ще трябва да се къпят у дома. Изглежда ръкостискането и размяната на фанелки след мачовете, за сега ще останат в историята. В предписанията е заложено още, че двобоите трябва да бъдат прекъсвани в 375-та минута, а в деня, преди съответната среща, всеки играч ще бъде подложен на бърз тест за антитела. През конференците пък ще се провеждат на открито. За служителите на 60 годишна възраст се препоръчва да спазват дистанции от минимум 7 метра от футболистите.